Ваше Светейшество, обичам ви, пожелавам ви живот, здраве, благословение от Господа, благодат от Бога, мили и любов от Святия Дух. Радост за всички святии заради вас, голям праздник за всички ангели заради вас. И най-големият дар – да станете Светец, Светец Чудотворец. Даже ви пожелавам да станете Софийски Светец. Амин. Да излезем вънка, да изслужим водосвет и се повече светена единица.